Мори влезе. Хайде! Музика, дай ми подобено. Додай време за пригод. Дай ми водичка си пия. Мале! Нема как стане. Какво? Да, дай ми я. Ей, сега всички да вадат по един лев като кача. Натоварихме там. Рокрета, Арман ще затисне. Понеделник, Лео! Дали ходиш в понеделник на кръщане? Да. Да видиме там. Сега ли да го правя?
Стой.
łączą ze wspólnej melodii, kiedy pozdrawiamy нашите скъпи младоженци Армани Михайлова. Също така и с Ваня Мария и Слави поздрави от тях и от нас, специално всички присъстващи. Приятно изкарване. Отново се извиняваме за закъснението. Мега ви хубави сте. Здраве на всички гости. Специално за нашите младоженци, за съдбаните, за сватовете, за всички присъстващи, за кумовете, да не забравяме. Здраве и добре дошли отново от Мега Никове на всички гости. Lasci seccati,
Сега да се тук, специално в съдбарите за младото семейство, се помогате. Поздравят Мега и Губет. И така имам удоволствието да ви поканя моята прекрасна колежка Димата Второвата на Мега и Губет. Предоставя на вашето внимание. Продължаваме с хубави песни, специално всички вас на здраве. Всички гости, да очакваме продълженците. Казваме да здраве на всички гости. And I can't
Ерико. Че днес заедно с вас ще поставим началото на едно прекрасно младо семейство. Вие се намирате на точното място, в точното време, а това е зала Даймонд. Мястото, което сбъдва всяка романтична приказка. Та така и днес, но преди това, нека ви представя главните действащи герои в днешния сватбен филм. Моля за вашите много бурни аплодисменти и да посрещнем официално тук при нас родителите на най-красивата булка. Силни аплодисменти за едно прекрасно семейство, което в днешния ден празнува любовта на своето вече пораснало момиче. Честита е празника ви и добре дошли, уважаеми родители. А вие, скъпи гости, не спирайте да аплодирате, защото сега трябва да посрещнем така, както подобава на свекър и свекърва. Аплодисменти за родителите на най-щастливия мъж на планетата. Аплодисменти за родителите на младоженеца. Силна подкрепа и бурни аплодисменти за още едно прекрасно семейство, което днес всъщност бъдва една своя голяма мечта. Да, момчето ви порасна и откри своята голяма любов. Точно на този ден ще пием и празнуваме за здравето на вашите деца. Благодаря ви, скъпи родители, за това, че освен дома си, отворихте душата и сърцето си и в тях приехте едно прекрасно младо момиче като своя дъщеря. Честита е празника ви и добре дошли. Дами и господа, отново да аплодираме най-прекрасните кумове. Аплодисменти за куми кума номер 1 за цялата 2025 година. Точно така се посрещат кумове с аплодисменти и дори изправени на крака. Честита е празника и за вас, уважаеми кумове, носете титлата си с много гордост и много добро настроение. Казват, че когато човек избира кум за своята сватба, той иска това да бъдат добри и достойни хора. Днес във ваше лице младото семейство и техните родители са направили възможно най-добрият избор. Нека вашите ръце бъдат крепост, която да обвръща невръстната душа на нашите младоженци. Показвайте им правилния път на съвместния живот. Бъдете техни верни другари, защото казват, че кумуването е за едните, но приятелството остава за цял живот. Честито кумуване и аплодисменти за нашите кумове днес! Скъпи гости, ето че настъпи най-дълго очаквания момент. Момента, в който отпред на входа стои едно прекрасно младо момиче, което днес сложи своята бяла вълчинска рокля и застана рамо до мъжа на своя живот. Отпред на входа, дами и господа, стои и чака едно прекрасно младо момче, което откри единствената за него в целия свят. Нека да помоля за всички да станем на крака, много бурни аплодисменти, най-широките усмивки и да посрещнем официално тук при нас най-красивата и най-щастливия. Вашите аплодисменти за нашите очарователни младоженци. И добре дошли на красивата Михайла и достойния Армандо. Честита е празника ви, скъпи младоженци!
Честит е този ден, в който голямото чувство ви събра и доведе тук при нас. То нека бъде винаги с вас. Днес е първият ви официален семейен празник. Тържество на любовта, доверието и хармонията между вас. Честит е пътя, по който ще вървите. Благословен да е дома, който ще градите заедно. Здрави, умни и красиви като Михаела да са децата, които ще създадете заедно. Пазете голямата си любов, топлината на чувствата и пламъка на страстта. В този красив миг на безвремие пред вашите кумове, вашите родители и всички ваши гости, моля ясно да заявите желанието си, че желаете да встъпите в граждански брак. Уважаема Михаела, съгласна ли сте да вземете за ваш законен съпруг Армандо, да го уважавате, почитате добро и зло, богатство и бедност, здраве и болест, от днес до края на света? Скъпи мои, дълго очаквах този ден. Още денят, в който те срещнах, си мечтаях за нашата сватба. Всеки ден е радост за мен, защото Бог ме срещна с теб. Благодаря, че сме заедно в добро и зло. Благодаря, че винаги знаеш как да ме правиш щастлива и как да се чувствам като малко дете. Днес, с моята огромна радост и любов, искам да ти кажа от цялото си сърце, защото искам бъдеще с теб и казвам да. Отново да помоля за вашите силни аплодисменти за изключителната Михаела. Макар да знам какъв ще бъде отговора на младоженеца, все пак позволете ми официално да ви попитам. Уважаеми Армандо, съгласни ли си да вземете за ваша законна съпруга Михаела, да я уважавате, почитате, добро и зло, богатство и бедност, здраве и болест, от днес до края на света? Прекрасни и категорични. Толкова е хубаво, когато човек вижда любовта в очите на своите младоженци. Скъпи кумове, моля ви, дайте съгласието си, че младоженците се познават достатъчно добре. По своя воля са решили да стъпят в граждански брак с равни права и задължения, така както повелява Семейния кодекс на Република България. Да. Да. Вашите аплодисменти, скъпи гости, и не виждам абсолютно никаква причина да не преминем към официалното подписване на брачния документ. Моля първо това да направи Михаела. Заповядайте след мен. Благодаря. Моля младоженеца, заповядайте. Благодаря ви. Моля команда. Благодаря и последният финален подпис е за Негово Величество Комърнес. Благодаря ви. Уважаеми дами и господа, уважаеми родители, днес, на 26-я ден от месец септември, за мен е чест и удоволствие да обявя гражданския брак между Михаела и Армандо за сключен. Скъпи младоженци, от днес пред цялата общественост вие ще се представяте като младото семейство Илиеви. Госпожо Илиева,
Вярвам, че за вас това ще бъде мечтаната сватба. Но също така съм сигурна, че занапред ще ви се случват само най-красивите неща. Защото казват, че огъня на любовта може да стопли дома, но огъня на любовта може и да го изпепели. Единствено и само истинската любов е тази, която може да съхрани семейството. А тя между вас се вижда лесно. Честито на нашите младоженци. Това е вашия пръв официален документ. Съхранявайте го така, както ще пазите и любовта между вас. Уважаеми Господи, по традиция, кумът трябва да разлее сватбеното шампанско, за да може нашите младоженци да изпият първи